Господин Новаков, не за първи път сте в Стара Загора, променя ли се града? През последните години толкова често съм в Стара Загора, че почвам да свиквам с бързия темп на развитие на града, почти колкото местните жители, но искам да ви кажа, че винаги, когато идвам, имам по нещо ново, което се е случило и ми прави впечатление, че усърдито, с което общината подхожда към Стара Загора и развитието на града, е на нива, в които ми се ще да го видя на много други места. Не само парка, пред който се намираме, не само новите автобуси, не само новите улици, но въобще стратегическия подход, който има кмета, дава своя резултат. Вижда се и по инвеститорите в града, вижда се и по неговите планове за бъдещата индустриална зона. Аз лично съм впечатлен от това, което се случи в Стара Загора последните 8 години. Не случайно е едно от най-добрите места за живот в страната. Едни от най-добрите заплати също така. Това ли е посоката, в която трябва да продължи да се развива града? Според мен Стара Загора трябва да остане на правия път, трябва да остане на релсите, в които е в момента, тъй като показва се, че може да се развие потенциала на града, както го направи Живко Тодоров. Още повече, че направи ми впечатление, той има за цел да се възползва от европейското финансиране още повече след 2021 година, където мога да кажа, че към момента България получава 8% повече. Мъдро от негова страна е да се насочи именно натам, защото това означава още повече пари не само за инфраструктура, не само за околна среда и екология, но и за наука, иновации и високи технологии, нещо, което ще даде на Стара Загора конкурентно предимство не само в България, но и в целия регион. Каузата комплекс Марица-Исток. Тема важна не само за региона, но и за цялата страна. Около нея са обединени всички. Има ли страната ни реални шансове максимално дълго да запази живота на централите и мините? В тази посока се работи на всяко едно ниво. Като се започне от Министерството, през кмета Живко Тодоров, през мините, където мисля, че в лицето на Николай Диков имате сериозен защитник и разбира се в Европейския парламент. Само преди няколко седмици проведохме редица срещи с кмета Живко Тодоров в Европейския парламент по моя покана. Има и други държави, които имат такъв проблем, има и други държави, които са зависими от въгледобива, което ми дава надежда, че ще удължим колкото се може повече живота на мините и на тецовете, тъй като това е основното препитание на хората тук. Но искам да ви кажа, че с сърцатата работа, която полага кмета Живко Тодоров, не само се виждат резултатите в инфраструктурата в града, не само в работните места, от хората се оценява. Това е нещо, което прави Стара Загора едно от най-добрите места за живот в страната. В сравнение с много други градове, Стара Загора има огромно конкурентно предимство. И аз съм сигурен, че това е резултат от усилията на много хора. Но аз виждам, че трябва да отличим двама от тях и ако трябва да го направим, то това със сигурност са Живко Тодоров и Николай Диков. Всеки път, когато става въпрос за мините, всеки път, когато става въпрос за работни места и инвестиции в града, те са изключително напористи, правим постоянно срещи в Европейския парламент. Аз мисля, че Стара Загора трябва да заложи отново на тези хора. Резултатите се виждат, не можем да си позволим да загубим тази посока и инерцията, която сме набрали, защото в крайна сметка това е в интерес за семействата от Стара Загора. За да бъде успешен всеки един мандат на всеки един кмет, е необходима и силна подкрепа, силно присъствие на общински съветници от неговата листа. Задължително подкрепата на общински съвет е фактор, който всеки един кмет, за да бъде успешен, трябва да разполага с него. Но аз мисля, че през последните 4 години общинските съветници от ГЕРБ, особено хора като Николай Диков, направиха изключително силно впечатление сред хората, натрупаха много опит. Мисля, че и хората го оценяват. Общински съвет придоби съвсем друг облик. Хората започнаха да разпознават институцията като място, в което могат да се решават проблеми. Бях тук на няколко пъти през май и през юни. Правихме срещи както с таксиметрови превозвачи и шофьори, така и с миньори. Виждам, че имат високо мнение за колегите от листата. Вярвам, че ще спечелим тяхното доверие отново.